И здравейте хора, това е втори епизод на Minecraft Survival. Какво? Сега смятам това да не онзи епизод не беше много дълъг, нито много къс. Има такова, има някои хубави неща в епизода, има някои лоши. Лошото е, че някои думи се чуват двойно. Това е странно. Се опитам да го правя. Ако не съм имал микрофон, ще си купа нов. Защото много гадно видях как сега става. Супер гадно беше. Три пъти да има такова нещо. Както виждате, вече се стъмнява. Не знам какво ще правим. Сигурно е тук малко ще оцелевам. Добре, дай да го направим както трябва да не. Ще оцелявам тук няколко дни. Добре, така. Сега. Вземаме тези неща. И ей тип. Взимаме. Добре, взехме ги. Сега. Лошо е. С печката нещо ще печем. Разбрано е това. Ами, какво ще стане от там? Ето, така. Добре, започваме да печем вас. Добре, мъничка е за сега. Дай да намеря сега кол. Да си направя нещо. Добре, търсим кол в момента. Добре, да намерим нещо. Поне да и айрон пак става, и кол пак става. Айрон. Добре, намерихме айрон на кол. Вау. Айронът е 4. Добре, дай да купим малко. Дай да спрем малко тук, че там още не виждам. Добре, зомбита вече има. Чувам грохтенето им. Да видим. Добре, те прехрана ще не стигне да изпечем рудата. Пък после пак нещо ще направим. Окей, няма нещо тук. Да видим. То става се по-тъмно и по-тъмно. Но ще се опитам нещо да намеря. Сега ще ми се чупи сигурно тръката. След мъничко. И кол нямам, айрон имам. Странно. Добре, още няма кол. Вау. Няма кол. Поне мъничко кол. Да има. Не чупим скрипт. Не. Какво такова? Добре, ето тук 4 айрона. Добре. Дай си направим нова. Нямам върво. Имам желязо. Но имам камък. Добре. Още една ще си направим това меч. Ще го изкараме. Не съм сигурен какво ще се случи. Добре, на 9.
Добре. Нищо не се знае още. Дай, докато съм тук. Тук малко да стои. Дон. Ми трябва ти торчове. Тук някъде да няма спаунер. Баш се изкефа. Още няма нищо. О, мага, още няма кол. Какъв този свят? Аз виждам, сигурно вие не виждате. Но аз виждам. Добре, ще направя още моментичко и ще спра. Аз стига. Виж, аз направих. Тук много няма нито едно кол. Добре, 5. Имам вече един стак. Какво ще правим, не знам. Вау. Това ме гледат. Гледайте работата. Няма се занимавам с вас. Какво да печа? С меча ми ще печа нещо. Мога бе. Да рискувам ли? Охо. Дихмата. Ела. Няма летя. Що няма цели? Вау. Няма цели. Скъпаното по зомби. Има още XP. Yes. Оцелиха маманючко. Този епизод ще е по-къс, извинете обаче. Имам много работа. Не съм закусвал даже. А сега е 11 часа и 12 минути. Не съм и закусвал. Се опитам да ги убия. Фак. Един бит. Спайдър! Затова ли ме биш, бе? Не, моля. Не, бе. Добре, изгубих си айтемите, къщата, всичко. Защо, бе? Това не беше добро. Умри, бе. О, фак. Няма ли да умреш, бе? Ти сериозно ли, бе? Бегай. Окей. И бягах, мамай. Не. Солдър. Бегай. О, не там е пещерата. Айде ми. Иду. Фак. Скелетонс. Фак. О, не. Фак ю. Сега някъде бях отишъл и тук май. Тук някъде трябва да е. Не, как ме целиш? Добре, ще проверя от тази страна.